Вчера минах от там някъде в 8 сутринта. Къде там? Точно кръстовището на Черни връх и улицата, на която се намира Златен век. И снимах задръстването, т.е. точно улицата, където стои Златен век в момента, без той да е населен, без да има трафик и движение. Просто беше така мъртво застинало движението. Съжалявам, че не си нося Е, не фотоапарата. всеки може да го види. Можехме да го илюстрираме, да, но това не е тайна за никого в квартала. И мога да ви кажа, че причината, поради която хората протестират, са точно тези задръствания и че те самите виждат, независимо от това какви проучвания някой ще направи, може би не съвсем информирани, че ще бъде така убийствено за квартала това нещо. Но все пак също така да подчертая, че аз моите възражения към този проект са законови. Тоест, аз смятам, че той е незаконен. Отделно аз смятам, разбира се, че той ще е унищожителен за квартала, но все пак да кажа, че законността е нещо различно от Какви това. са вашите аргументи? Защото това, което в публичното пространство се пуска като дим, е, че едва ли не казусът Златен век на Артекс и така нататък е в съда. Вие всъщност казвате, че в съда, това, което каза и Мариан Башур, са проблеми по самото строителство, но не и за законността на Точно така. сградата. Точно тази тънка разлика трябва да разберем. И точно тази тънка разлика се опитват от фирмата Строител да заличат. Всъщност това, което е в съда, е самия строеж, а докато аз възразявам срещу сградата, т.е. строежа може да бъде с дефекти или без дефекти, това няма никакво значение за мен, ако самата сграда е незаконна и тя трябва да се премахне. Има и тя трябва да се премахне, разбира се, да го кажа също изрично, поради това, че тя е с изтекло разрешително за строеж и оттам нататък Вие няма. всъщност чакате ДНСК да се произнесе. До кого беше писмото ви и искането? Аз написах две писма. Първо да кажа, едното беше до ДНСК, до господин Несторов, просто съобщавайки, че на това място в Лозенец има незаконна сграда и тя трябва да се премахне, като се аргументирах. И се старах да се аргументирам добре. Добри юристи ме съветваха, така че ДНСК все пак да изпълни това, което би трябвало да прави по закон. И още едно писмо написах, този път до кмета Фандукова и до главния архитект на общината Здравко Здравков, за това да бъде променен служебно подробния устройствен план на това място, така че там да не могат повече да се появяват такива сгради. ДНСК после ми написаха отговор, но ако искате. Да, кажете да. С една дума. Ами с една дума, те се опитват да се скрият зад едно съдебно решение, което не е влязло в сила, което без връзка така с въобще с предмета на спора разсъждава по въпроса законен или незаконен строежа. Сега тук трябва да се каже, че удължаването е на едно строително разрешително всъщност е свързано с доста пари. И от тази гледна точка не може да се смята, че забележките на архитект Здравков по строежа, които се тълкуват всъщност като Удължаване, да, ясно. продължаване, да, защото иначе това какво би означавало, че всеки път, когато господин Здравков формулира някакви забележки, трябва да се взимат пари, нали? А той до сега не е взимал такива пари, може би огромни загуби е реализирал по този Искам да начин. кажа на зрителите, които не ви познават, че вие сте кореняк софиянец, кореняк лозенчанин. Не съм кореняк, живея от 47 години само там, на 50 години достатъчно. съм, да. Помните стария Лозенец. Помня го. Наистина това, което става в Лозенец и особено в Лозенец, Да. е изключително смущаващо. Заради това ли ви избраха хората от Лозенец? Да, всъщност, да, заради това ме избраха, но все пак да кажа, че район Лозенец се състои от две или от три части, които са много различни една от друга. Първо е частта, която е на юг от булевард Вапцаров, която може да се раздели условно на Горен и Долен Лозенец. Долен Лозенец е урбанизиран по-рано, Горен Лозенец някъде през 20 век. И частта, която е на юг от Вапцаров, където са новите квартали, промишлена зона, Хладилника, Кръстова, Вада и За там не Витоша. говори, да. Там Да. общо взето не е проблема. Не, там има огромни проблеми, защото там Защо? няма улици. Няма улици, няма обществени пространства, няма обществени сгради. На практика тези хора там живеят в блокове набучени в калта и по някакъв начин се опитват да се измъкнат с личните си автомобили, да ползват други услуги другаде. Там също е голямо недоволството. А в Долния Лозенец
смятам, че хората гласуваха за мен точно поради презастрояването, поради това, че с всеки нов проект качеството на живота се влошава. Колкото разбирам, не е само Златен век. На не е място само на Червения кръст, който е горе на кръста, знаят хората от София, се предвижда също нещо подобно и още. Само да кажа, не знам дали сте чул, върти се по радиото една реклама на Mall Paradise, в която така призовават хората да не идват с колите си до мола, а с метрото, не? Което е съвсем близко до ума, но показва, че ето тези транспортни анализи не са верни, защото който отиде в час пик, вижда какво става. Да, живея там на 2 минути от този мол. Искам да ви кажа, че наистина в час пик е страшно с транспорта. Единственият разумен начин за придвижване е с метрото. В момента в новите квартали, за които ви говорих, се строят 7000 нови апартамента. Това са 7000 нови коли, 7000 деца, 14000 възрастни. Представете си, всички тези хора живеят в район Лозен, ще искат да ползват инфраструктурата, училищата, детските градини, здравните заведения в Лозенец, нещата. Кой носи отговорността, че са дадени тези разрешения? Така, корена на проблема е по-стар от разрешенията. Разрешенията са дадени според общия устройствен план, който е гласуван през 2007 и 2009 година, когато тогава мнозинството в Общинския съвет и кмета, ако помните, се казваше тогава Бойко Борисов, имаше едно мнозинство в Общински съвет, което се смяташе по-скоро като че ли близко до някакви сенчести интереси. Тогава това се реши. В момента ние береме плодовете на тези решения тогава. Между другото и проекта Златен век също първоначалното му разрешение датира от тогава, от 2007 година, малко преди да влезе общия устройствен план, който ограничава височината на строителство. Господин Павлов, не ви ли е страх да се изправите срещу толкова много пари? Защото искам да припомня, че самият главен архитект на София, архитект Здравко Здравко, каза, че Мирянови, собствениците на Артек, са му изпращали SMS-и, вероятно, не са му благодарили, нали, около историята. А да припомним ли какво стана с Иванчева? Да. Няма да се прави на много смело. Притесняват ме, естествено, тези неща. Но все пак смятам, че е важно човек да се изправи срещу една несправедливост и особено срещу това, което се задава като унищожаване въобще на квартала, на качеството на живот квартала. Аз се кандидатирах и спечелих тези избори именно с тази заявка, че ще запазя, доколкото ми е по силите, качеството на живота в Лозенец и въобще атмосферата. Какво ви казват сега хората? Вече почнаха, познават ви вероятно. Казват ли кмете, ние стоим зад вас? Нали си спомнете онази реплика на Джулиани и изобщо за счупения прозорец? Нали? Да, нулева да, толерантност. Да. Нулева толерантност. Сега, няколко неща трябва да кажа. Първо, районният кмет няма правомощията на истински кмет. Трябва да си помагам с Общинския съвет, големия кмет трябва да помага. След това да, хората ме спират включително на улицата, поздравяват ме, но и въпреки, че примерно сме днес станаха 2 седмици от встъпването ми в длъжност, хората вече започват да стават много взискателни и чакат някакви неща да се променят към добро. Много бързи отговори, ако обичате. Днес кметицата Фандъкова съобщи за увеличаване на данъците. Да ги, така, монетата има две страни. Едното е за замърсяващите стари автомобили, които са с евро 2, 3 и 4, ако не се лъжа, да, и 4. И другото е за продажбата, таксуването на продажбата на недвижими имоти. Какво е вашето така, отношение, мнение? Въпреки че това не зависи, разбира се, от вас. Да, не зависи от мен. Ами вижте, аз не мисля, че толкова голям проблема с размера на данъците. Аз мисля, че много по-голям проблема с ефективното харчене на парите. Защото аз все пак гледам от камбанарията на Лозенец. Лозенец се води за един от добрите квартали, даже ако не е най-добрия. Всъщност има чудовищни проблеми там. С презастрояването, с улиците, за които говорихме, с градинките, с пресичането на булевардите, с какво ли не. Може би, все пак си мисля, че беше редно да се потърсят по-рационални решения, по-добро управление, дигитализация, оптимизация, намаляване на бюрокрацията и чак след това да се върви. Нека да ги разделим двете неща, защото данъкът за замърсяващите коли е пряко свързан с чистотата на въздуха. Вие подкрепяте ли това? Абсолютно подкрепям чистия въздух. Тук да стане абсолютно ясно. Но смятам все пак, че трябва да бъдат комплексни мерките. Струва ми се леко лицемерно да се подкрепят данъците за колите, които замърсяват въздуха. Едновременно с това да се одобрява проект, така наречения инсинератор за горене на буклук в центъра на София.
като имайте предвид, че София се намира в котловина и ние чрез този инсинератор първо създаваме екологичен риск, а след това обясняваме как сме го решили. Аз показвам всяка вечер карта на Airbnb и се вижда дори и тази вечер е така. На Air Sofia имате право. На Air Sofia. Airbnb, да. Съвсем друго. Какво мислите за тази поправка? Впрочем, ние след малко ще говорим с Зеленогорски, защото има и голямо присъствие на имоти от вашия район. Смятам, че това е много лош ход. По принцип, някак си така вървим с законови поправки и с мерки да ограничаваме новия тип икономика, икономиката на споделянето, икономиката, която се прави през мрежи, това, което е съвременно. Знаете, Uber бяха забранени, сега Airbnb и така нататък. Това буквално ни спира растежа и ни връща назад. Аз съм притеснен, честно казвам. Малко като социолог да говорите, защото да. Имате и тази специалност. Подкрепата на левите избиратели в Лозенец вас притеснява ли ви или не? Не, не ме притеснява, защото за един политик всъщност е комплимент да привлече избиратели извън собствените си. Тоест да бъде обединителна фигура за множество шарени интереси. Аз, честно казано, съм доволен, че успях да привлека най-разнообразни идеологически избиратели и тези избиратели не случайно се обединиха, защото всички стъпват по едни и същи тротуари, карат по едни и същи улици, ползват едни и същи градски транспорт. Всички поискаха промяна в Лозенец. Аз съм лицето на тази промяна, ще направя всичко възможно да я осъществя. Това може ли да се повтори по някакъв начин в национален вод? Да, не, искам да ви питам и още. Да, мисля, че може да се повтори. Парламентарните избори не са чак толкова далеч. Как ще се проектира това върху тях, върху парламентарните избори? Не съм чак толкова добър социолог. Като говорихме за хората в Лозенец, проблема с паркингите, защото е ясно, че проблема с презастрояването е огромен. Проблема с презастрояването е проблем с пространството. Проблема с пространството е директно свързан с проблема с паркингите. Съществуват някакви резерви за увеличаване на паркоместата, имам някои идеи, но все пак трябва да мислим за това, че ние като общество и като, нали, като столица трябва да вървим към по-разнообразни видове транспорт, освен автомобилния. Повече градски транспорт, повече индивидуален транспорт, велосипеди, тротинетки, повече пешеходен транспорт. Няма да стане само с коли, да видим западноевропейските градове как постепенно са се отървали от колите. Съгласен ли сте да участвате в дебат с Артекс, за Златен век и с другите инвеститори в района? Ами... Защото и те искат да строят небостъргачи. Какво да ви кажа? Нека ДНСК си свършат работата. Какво аз да дебатирам с тях? В смисъл... дебатира обикновено опозиция и управляваща партия. В случая по-скоро съм склонен да дебатирам с някой от управляващите или дори с ДНСК, защото смятам, че съм прав.